What is your first comment, your first thoughts after the end of this competition and that you won, of course? Може би това е първото ми състезание за сезона, за летния сезон, което съм така доволен. Не толкова от резултата, разбира се, за пореден път го казвам, защото такива резултати не са това, което гоня, но се радвам, че се преборих, показах това спорта злоба, която исках да покажа и както видяхме последния опит станах шампион. Изключително съм радостен, защото това е първата диамантена лига, която спечелих. Надявам се това да ми е на късмет, защото последната година в Рим, миналата година в Рим се контузих точно тук, имах да се връщам. And what does it mean to you to be able to compete at such an important and iconic stadium, also for Bulgarian athletics? The stadium, competing at the Stadio Olimpico. How important? How do you feel about competing in Olympic Stadium? Изключително съм щастлив наистина от публиката, просто нещо уникално. Може би за първ път срещам толкова голяма публика на турнир. Това беше за мен едно мини световно първенство. Не е толкова заради това какво се случи и кои бяхме, а заради самата публика. Обстановката беше чудесна. Може би това ме накара последния опит да се мотивирам толкова много. For this season, what are your main goals, your main ambition? Целта ми е, разбира се, да направя един личен резултат, да направя един национален рекорд отново, надявам се, и да покажа най-доброто от себе си на състезанието, което трябва. Благодаря много. Thank you very much. Thank you.